наш празник, искам да ти кажа, че много те обичам. И това е още от първия път, когато те видях, когато се роди преди 18 години на 8 декември. Тогава първото нещо, което си помислих, беше, че ще празнуваш луди студентски празници. Когато растеше, осъзнавах, че преди не съм била толкова пълноценна и щастлива, но и никога не съм била толкова притеснена от отговорността да те отгледам. Сега, когато си на прага на твоя живот, съм като самостоятелна личност, искам да ти пожелая любовта да озарява усмивката ти, вярата да те направи щастлива, да имаш достатъчно приятели, на които да разчиташ, изпитанията да те правят по-силна и нека решителността ти да бъде достатъчно, за да направи всеки твой ден по-добър от след.